И здравейте, хора, днес ще ви покажем на най-какъща спрай на креатив. Нали, пълно импровизирана къща. Започваме. Ето сега ще ни трябва... Оп. Ето това. И... Ето това. Да, ето това. Ето това. Качете само да се спръзвам и така. Това, чекайте. Не стискам. Така. И... Сега, ето така, 1, 2, 3, 4, 5, на 4 века да останат, ето тази линия, така, 1, 2, 3, 4, сега ще ви покажа една много яка къща, която аз измислих сам. 2, 3, 4. А така. И сега започвате ето така. Да правите. Ето така. Да. И може и да снимам, нали, с приятели как правя някои къщи. Защото лан мрежата, аз не съм скупен Майнкрафт. Може да направим втори епизод, защото, нали, в някои от клиповете съм си казвал, че нямам купен бандикам. И затова не мога да снимам повече от 10 минути. Ето така. Ето така. Така. И може да снимаме, нали, с мои приятели в сервер Ironcraft. Нали, снимал съм вече в него. Ако сте гледали клипа. Така. И сега ето така правим. Опизвайте. Да, така. Ето така. И ще ви покажа много готина къща. Но аз само си измислих. Не. Видях правилно. Като които някои правят. 4. Тук също има 4. 1, 2, 3, 4. Ай, нека да с 5. Така. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. И ето, както виждате, та малко яка къща, но още не съм я довършил, така че още не очаквайте нищо. Ето така.
правя и други къщи, сигурно може да си направя и град. И ако питате защо не съм си купил бандикам, аз имам фрапс, но с него не мога да си го настроя да си чува, а пък ми се дават пари. И затова снимам по толкова малко време. Иначе по принцип мога да снимам епизоди. Това може да е поредица, но може и да не е. Но сигурно ще има втори епизод. Може и да няма, защото... Але, 6 минути вече снимам. Доста направих. Така че може и да няма. Но може и да направя град. Може и... Нали... Аз не снимам с приятели на самостоятелен свят или на оцеляване. Може да снимам survival с някой. Нека път това да го смалим, защото става несиметрично. Ето това. Бързо. Ето така. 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 Ето така. Ето така. Сега това го довършваме. Ето така. Ето така. Вършваме. И мисля, че става готина къща. Така. И сега да се займем с покрива. Може би ето с това, с това. Ето така. Доста е яко, мисля аз. Така. И така, ето както виждате, може би става хубава къща. Нали, казах, че може да направим и... следващ епизод. Само ще прекъсна за малко и ще дам. Тук съм. И продължаваме. Някой ме звънеше. Така. И мисля това да е за клипа. Можахме, за съжаление, да довършим къщата. Но... очаквайте новия епизод, втория.